За да се запишете за Академия Модерна жена, ще трябва да отидете в каталог, след това да намерите учебни програми. Тук можете да видите както стандартния пакет, така и VIP пакета. Ако искате да научите повече за разликата между двата, можете да отидете на нашия уебсайт. За сега изпирам стандартния пакет, който ме пренасочва директно към продуктовата страница. Тук мога да видя цената на самия продукт, както и пълно описание, сравнение с други продукти, които са на пазара, някои от често задаваните въпроси, както и график за срещите. От тук мога или да добавя продукта към количката, или да го закупя веднага. Ако натисна бутона "Купете веднага", ще бъда пренасочена към страница, в която трябва да се впиша в моя профил или да създам такъв, ако все още нямам. За момента ще добавя продукта към количката, след това мога да прегледам количката от този бутон. Количката, тук мога да видя цената, какво количество съм избрала от продукта. Ако всичко изглежда добре, преминавам към плащането. Задължително е да имате профил, за да можете след това да виждате вашето обучение. А ако все още нямате такъв, можете да използвате бутона "Създаване на профил", ако не, можете директно да влезете от тук. В случай на забравена парола, можете да използвате ето този линк отдолу "Забравена парола". За целта на това видео аз ще създам профил. Въвеждам собствено фамилно име, имейл и парола, с което директно създавам моя профил и съм автоматично пренасочена към последната страница, където трябва да въведа детайлите на моята банкова карта, да платя и да приключа поръчката. Мога също така да се абонирам, да получавам новини и предложения по имейл, което е препоръчително, защото аз изпращам доста често много интересни предложения по имейл, както и кодове за отстъпка. За целта на това обучение аз съм си направила един код с отстъпка, Мария 100, който като го приложа ще направи цената 0 лева. Този код е използван само единствено за това видео. Ще трябва също така да си въведа адрес, преглеждам поръчката и мога директно да я завърша. От тази страница мога да натисна "Преглед на профила", което ще ме пренасочи автоматично към моят новосъздаден профил. От тук мога да видя хронология на поръчките, натисна на "Вижте детайлите", ще мога да видя моя адрес, също така и колко съм платила за самия продукт. Ако има повече продукти, съответно те ще бъдат всичките афиширани тук на тази страница. Ако се върна назад в профила и натисна върху "Полезни линкове", съответно моите курсове, след това под "Платени курсове" трябва да натисна "Отвори таблото за курсове". От тук ще бъда автоматично пренасочена към портала с моят курс Академия Модерна жена. От тук мога да видя кога съм се записала, какъв прогрес съм направила, т.е. докъде съм стигнала самото обучение. Ако натисна бутона "Прегледайте", ще бъда пренасочена към самото обучение. В менюто в ляво ще видите под прогреса ви има 5 секции. Добре дошли, както и по една секция за всяка седмица от нашия курс. В секцията "Добре дошли" ще видите някои начални думи, съдържание, график на срещите, както и презентацията, която ще използваме по време на самото обучение. Също така съм създала един PDF с всички инструменти, които ще използваме по време на обучението, с указания как да си направите акаунти, как да ги използвате най-добре. Също това е възможно да го преглеждате директно от вашия профил или можете да го свалите на вашия компютър, ето с този линк тук отдолу. Съдържанието за следващите седмици ще се отключва поетапно в процес на работа. Всяка седмица ще има по една работна тетрадка, която ще можете да използвате по време на обучението, както и за направа на вашите домашни. Ще има линк към самата среща. Също така ще виждате записа от проведения вебинар, когато той вече се е състоял. Някои от седмиците ще има допълнително видеосъдържание, което ще трябва да гледате сами. Приключваме с домашна работа. Важно е да правите всички домашни, защото ако ги следвате, в края на обучението ще имате абсолютно работещ онлайн бизнес. Това е всичко за това видео. Благодаря ви и лек ден!